Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа нещо ново, което съм почнала. Много нежна плетка. Цвета на преждата е много сладко, хубаво розово. И мисля, че ще става дълга жилетка. Може би в процеса на плетене ще реша жилетката къса ли да е или по-дългичка. До тук съм изпляла нещо като илече. И така продължаваме дължината. И да поплетеме малко заедно. Направила съм основата малко цветенце. Обърнала съм първия ред с ъглите. И продължавам следващия ред. Само ще ви кажа, че плета с голяма любов, с голямо желание. Не знам другите жени или мъже, които плетат. Има и мъже, които плетат и направо им се възхищавам. Предполагам, че и те плетат с голямо желание. Когато нещо се прави с много любов, се получава нещо много красиво. Поне аз така си мисля. А дали сте съгласни с мене? Не знам. Пишете ми. Радвам се, когато чета коментари, правени от вас. Аз, както винаги, съм на тема розово. Обичам този цвят. Не знам доколко успявате да видите, но може би трябва да забавя темпото на плетене, за да видите по-добре. Или вие да си забавите видеото, защото на мен не ми се отдава да плета бавно. Мога мъничко да ви намаля темпото. Така, ъглите. 3 синджира. Минавам към другата страна. Така. И тук като мостчета, където правя, са с по 5 синджира. Този път ми се щеше плетката да е по-като мрежичка, по-на дупки. Даже някой път забравям да броя синджирите. Май вече преценям на око. Колкото и да е смешно. И така. Тук внимавам всичко да се получи идеално. Така. 3 синджира. Колонки им казвам с една наметка. Много не съм гледала други видеа, не знам как наричат с точните имена наметки, синджири, колонки, една наметка, 2 наметки, за което ще ме извините, но много не се заглеждам по други видеа.
Мисля, че споменах в едно предишно видео, че аз плета от мъничка. Моята майчица, която вече е покойница, от мъничка ме научи да плета, понеже тя много плетеше и аз с голямо желание седях какво прави тя. И я молих да ме научи на плетене. И тя естествено не ми отказа и ме учише още от мъничка. И аз как се помня, все с кълбенцата, с иглите, все нещо плета, все нещо разплитам, все нещо правя. Явно това ми се отдава с лекота. И последните години реших хобито, което ми е плетенето. То си ми беше хоби до сега. Реших да се заема по-сериозно с плетенето. И да видим какво ще се получи. Има мечти, които искам да ги реализирам. И мисля, че им е дошло времето. И така. Имате ли търпение да изгледате още, докато приключа с и този мотив? И да ви покажа самото съединяване с другите мотиви. 3, 4, 5. Така. Някои приятели ме питат кога съм изпляла хеди коя си жилетка, кога съм изпляла блуза, кога съм изпляла другата жилетка. Ами плета, приятели, плета. Това ми е любимо. И така, сега съм на последния ред. Така, в бързината стават тези неща. И така. Една страна изплитам, първата страна, и точно като завия към втората страна, изплетох 2 синджира и сега да видим къде е. Плетката ми е тук. Значи, сега ще съединиме тази страна и тази страна. Така, направила съм 2 синджира. Тук от средата, където има 3 синджира, съединявам. Изплитам си другото продължение на ъгълчето. Така, понеже тук синджирите са по 5, аз реших тук да изплета 3 синджира, да взема от другото мотивче, да прекарам още 2 синджира и да се върна на мотива, който плета. И така ги съединявам. 1, 2, 3. От другото мотивче прекарвам от тук 2 синджира плета и пак се връщам към мотивчето. И пак съединявам.
Така, гледам дали съм на правилното място. Надявам се, че съм на правилното място. Да, всичко е точно. Сега съм на ъгълчето вече. Това ъгълче съединявам с трите мотива, където са ми на ъгъл. Значи тук става четвъртия ъгъл. И става едно цяло. Продължавам да съединявам и втората страна. Може би ще съединя и втората страна. И тогава ще приключа с видеото. А на вас, ако ви е интересно, може да гледате. Ако имате въпроси, може да задавате. Естествено ще обясня доколкото мога да обясня. Защото тези неща с показване физически в действителност са много по-лесни, отколкото на видео. Предполагам, че ме разбирате. И дойдох до края на втората страна. И това ъгълче съединявам с другите два ъгъла. Така. Сега спирам до тук да ви покажа. Тук съединих и тук съединих. До тук като стигна и приключвам с този мотив. И следващия мотив ще се съедини с тази страна и така продължаваме. Много ви благодаря, че ми изгледахте, имахте търпение и до нови срещи, приятели!